Здравейте! В това видео ще ви покажа как точно работи автопилота, круиз контрола, темпомата, нарича се по различни начини, на BMW E87, E90, X3, X5 и повечето от моделите с лошчето в лявата част на волана. Вижте как се случват нещата. Става дума за ето това лошче тук. Всичко общо взето е означено на него. Това тук вляво е бутона за активиране на круиз контрола. Ето тук виждате означенията отгоре. Придърпването към вас, към шофьора, намалява избраната скорост, а избутването напред към таблото, към предното стъкло, увеличава избраната скорост. А ето как работи. Натискам бутона и на таблото се показва избраната от мен скорост. При избутване на лоста напред, скоростта се увеличава, както можем да предположим, а при придърпване обратно към мен, тя намалява. Като разбира се, при всяко движение на лоста напред или назад, съответната стойност се изписва и на таблото. И изключването на круиз контрола е с натискане на лощето надолу или нагоре. И по този начин вие вече поемате управлението. Ами това беше. Надявам се видеото ви е било полезно. Ако е така, харесайте го, абонирайте се с камбанката, за да получите известия за следващите клипове, които качвам. А пък, както винаги, ако имате въпроси, задавайте ги отдолу в коментарите. Чао!